Господин Христов, искате ли да се изправите? Ох, че тежите. Много тежите. Викай. Викай да ги събудиш тия гадняри отгоре, мамичката им гадна. Сови с сови. Спят денем и бъскат нощем. Викай! Заповядай. Че сте мощен днес. Това да не е от някоя храна. Да ви е дала толкова много сила, господин Христов. Заповядайте. Или от еко-краставиците, които гризахте до сега. Заповядай. Това прозявка ли беше? Чакайте, ще ви помогна да се изправите. Оп! Заповядайте. Защо не се подпирате с тези кашкавалени ръце? Айде малко пилатес. Давайте. Давайте малко пилатес, моля ви. Айде. Дигайте дупето. Точно така. Хайде малко пилатес. Давай, става. Хайде. Дигай дупето. Давай. Хайде. Ето, стигнахте чука. Ей го чука, до вас е там. Взимайте го и бой. Да. Хайде. Викай.